Здравейте! Повода за това видео е желанието ми да ме чуете вече лично обращение, не само да пиша постове, защото е много по-различно, когато видите човек, чуете го, съответно видите излъчването му, много по-естествено и много по-искрено се получава. Най-вече искам да ви разкажа защо се стигна до решението ми и защо съм решила, че мога да бъда полезна наистина на хората. Както написах, 24 години действително път, което не знам, за някой може да е много, за други може да е малко. На 41 години съм, защото предполагам, че много хора не знаят и към момента се чувствам добре. Здрава съм, което е важно. Имам прекрасно семейство и наистина се чувствам благословена. Така че нека обаче все пак да разкажа накратко, защото съответно 24 години е трудно да се разкаже в един клип. Но това, което по-скоро ме накара да се обърна към личностното и духовно развитие, беше една така доста тежка диагноза, която ми поставиха на 17 годишна възраст, тежка депресивна невроза. Много хора се изненадат, защото като цяло много малко хора във Фейсбук от приятелите ми го знаят това нещо. Не, че е някаква тайна, просто съответно само близки приятели и приятели от детството ги знаят тези неща. Тогава съответно ме заведоха на психиатър. Аз съм от Ловеч, нямаше психолози или поне не е било така разпространено както сега да се ходи на психолог за такъв тип проблем. Тогава директно на психиатър. В началото ме заведоха на един, който ми изписа много тежки успокоителни, които съответно не ми помогнаха, защото от такива състояния се лекуват, кавички, защото не се лекуват, с антидепресанти. Сменихме съответно психиатър, изписа ми антидепресанти и да кажем, че за една година се закрепиха нещата, не съм се оправила в никакъв случай, но просто някак си потушава така най-тежките симптоми, като имайте предвид, че за който нищо не му говори това. Имайте предвид, че дори не можеш да се усмихнеш. Дори нещо изключително смешно да се случва около теб, нямаш никакво усещане, емпатията тотално се губи, постоянно си тъжен, депресиран, разстроен. Блокирането е много сериозно. Съответно, като всеки човек, който се чувства изключително зле, съм копняла нещо да се случи, някой да ми помогне. И тогава се чух с една роднина, жената, която сподели, че е имала много сериозен проблем. След инсулт получава халюцинации и тогава е попаднала на една книга "Силата на подсъзнателния ум" на Джозеф Мърфи. Тя се е оправила. Реално споделиме му това нещо и ми я препоръча, като й казах какво се случва с мен. И съответно, като започнах да чета и съответно и да прилагам, защото ако някой си мисли, че само с четене може да се случат нещата, е много така далеч от истината това нещо. Започнах да прилагам техниките на визуализации, на внушаване на нови мисли в подсъзнанието и малко по малко, не след дълго, успях да спра антидепресантите, като нямам спомен да съм ги спирала по схема, както се прави. Мисля, че от раз се случиха нещата. Започнах и работа. Аз тогава вече съм била на 18-19 годишна. И от тогава до сега не съм спирала да чета книги, да се развивам личностно и духовно. Даже имате предвид, че 2 деца имам. Не съм имала след родилна депресия. При човек, който е бил с диагноза тежка депресивна невроза, да няма депресия след родилна, това е почти невъзможно, ако питате психиатър. Споделям ви тези неща наистина, за да знаете каква сила носим в себе си.
просто потенциалът ни наистина е огромен, стига да го осъзнаваме и да го прилагаме, нали, да работим на практика. Нещата вървяха добре до някакъв момент. Съответно, преминах и през проблемни взаимоотношения. Нали, това са неща, които все още не съм била отработила много семейни модели. Успях да отработя и това нещо. Към момента имам прекрасно семейство. Щастлива съм, здрава съм, нали, което е най-важно, но нещото, което споделих с вас е, че съм преминала и през паническо разстройство. И ще кажете, нали, защо пък и паническо разстройство? Защото дори да работим години със себе си и всичко да изглежда наред, нещата са многопластови, дълбоки са като цяло. И когато се случи нещо сериозно и травмиращо, е абсолютно възможно да се разклати това, нали, което сме си създали като основа до момента. Това нещо, нали, което сега ще ви споделя, ми се случи в период, в който се чувствах изключително добре, изключително силна, позитивна, контролираща всичко, което се случва около себе си, в смисъл такъв контролираща. Чувствах, че нещата са, да, правилната дума. Използвах контролираща като цяло и много хора, които имат панически разстройства, знаят, че контрол е в основата на страховата невроза и на паник атаките. Но аз тогава се чувствах много така здраво стъпила на земята, владейки всичко. Не смятах, че нещо въобще може да ме бутне. Нали, така ще ви го кажа. И тогава ми се случи нещо изключително неприятно. Даже и сега съм малко емоционална, като го споделям. Тогава родих второто си дете, втория си син. Още докато бях в болницата на третия ден, както е всичко наред, се обърнах да го погледна, той спеше и детето беше цялото посиняло и лилаво. Съответно, изключително много се оплаших. Няма да разказвам подробности. Мина ми най-лошото нещо през главата, че мога, нали, да го загубя. Нещо, което не ми се беше случило до момента, да усетя, че мога да загубя толкова скъпо за мен същество. Нали, слава Богу, майка ми и баща ми бяха живи и здрави, баби, дядовци. Нали, не се бях сблъскала. Естествено, ходила съм на погребения, нали, но толкова уязвима, нали, понеже това ми е детенце, току-що родено, много искано. Шока беше огромен. Слава Богу, всичко е наред, нали, няма как да изпадна в подробност. Искаме се да ви разкажа, но историята е дълга. Живо и здраво е детенцето, сега ще стане на 7 години. Прекрасно дете. Но след това преживяване в мен се отключи една много силна тревожност, защото усетих, че не са под мой контрол нещата и че в момента, в който си мислиш, че всичко е наред, може да се случи нещо. Нали, поне аз така го изтълкувах към момента. Тогава малко по малко започнаха да се отключват тези, нали, тревожни състояния в мен. Случи се така, че се разболяха и други близки хора, и то от сериозни заболявания. Около мен и колеги споделяха тежки истории. И когато един човек е по-осъзнат, когато е с по-развита емпатия, той усеща много повече болката на хората и много по-ангажиран се чувства с това да бъде полезен, защото колкото повече се развиваме личностно, духовно, ние толкова повече осъзнаваме как сме свързани с всичко останало и нашата отговорност и наистина възможността ни да помогнем. И не можеш да останеш безразличен по някакъв начин, нали, вече си осъзнаваш и усещаш много на различно ниво. Докато един ден, след така много ходене по мъките, както повече от вас, които имат такъв проблем, ще се съгласят, или не знаят какво се случва, минават през различни лекари, кардиолози, гастроентеролози, в смисъл изследват се абсолютно всякакви видове
заболявания и какви ли не изследвания, докато се разбере, че всъщност става въпрос за паническо разстройство, така наречените паник атаки. Това, което беше добре, нали, към момента и което ми помогна, беше нивото ми на осъзнатост. И това ми помогна и много бързо да излезе от това състояние. Някъде около месец-два, нали, бяха най-така тежките паник атаки и нощем, и денем, и с часове. Нали. Ако някой си мисли, че говорим за тези 5-минутните, които са така, наистина пак изключително неприятно, при мен продължаваха часове, нали, с приливи и отливи, което беше изключително трудно като преживяване. Затова го споделям това с вас, защото не просто така съм написала, че мога и работя с хора с такъв тип проблем. Проблема е решим категорично и то не е нужно да се работи много дълго време, защото корена на проблема е еднакъв, въпреки че като цяло, за да се стигне до този корен на проблема, понякога се преминава през по-дълъг период от време. Така че, ето ме, справила съм се, широко усмихната, спокойна и наистина с огромното желание да бъда полезна, защото, за съжаление, паническото разстройство е толкова масово вече, че едва ли не се води една от най-модерните съвременни болести и все още има хора, които си мислят, че това е някаква глупост, че това е някаква едва ли не лигавщина, че могат да се стегнат. Не могат. Точно това е проблема, че прекалено дълго време са били стегнати и са били контролиращи. Като пропуснах да кажа, че преди да станат, нали, сериозните паник атаки, потушавах тревожността по различни начини. Алкохол, храна. Нали, не съм изпадала в някакви много тежки зависимости. Не съм била алкохоличка, но съм така докосвала съм се до това какво означава и какво е да бъдеш зависим от нещо. И като цяло смятам, че бих била полезна и на такива хора. Затова се обръщам към вас абсолютно искрено, без преиграване, без маски. Разказвам ви тези много лични неща, защото виждайки просто някаква снимка, някакъв пост, хората си мислят, ето, нали, поредната, която си мисли, че може да помогне. Усетете го. Не искам да обещавам нищо, не искам да казвам категорично нищо, но вече има ефект. Работя с хора, които имат положителни резултати и нещата наистина се случват. Просто важно е, нали, съответно и да съдействате, защото аз съм далеч от мисълта, че нещо може да се случи, промяна може да се случи без съдействието на човека от среща, но като цяло хората, които имат този проблем, те, и то особено ако го имат от дълго време, много искат да се оправят, защото това изключително много влияе негативно на качеството на живота. И наистина се превръща в един товар, който пречи и на работа, и на лични взаимоотношения, и като цяло се разклонява в много посоки. Мога да ви кажа много неща. Нали, идеята е просто беше да ви разкажа, нали, личната си история, изключително в кратък вариант, но надявам се да усетите, че съм била искрена, че желанието ми да помагам е от сърце и ще се радвам, ако мога да бъда полезна на някой от вас, който е гледал това видео. Може да ми пише на лично съобщение. С удоволствие ще помогна и ще дам всичко от себе си, защото знам как се чувствате. Благодаря ви.